Здравейте, аз съм Мариана Векилска, вие сте с България в 60 минути. Ето за какво ще ви разкажем днес. Родителски фонд помага на родители в риск във Варна. В Русенско съдят дървета като част от кампанията за засаждане на 1 милион дървета в България. За радост на футболните фенове подновиха строежа на стадион Христо Ботев в Пловдив. Тези и други теми предстоят днес в предаването. Освен във Варна, Руси и Пловдив, днес ще бъдем също в Ловеч, в Трявна, в Симитли, Търговище, село Стефаново, село Червена вода, село Долище, село Българско Сливово. Виждате ги тези точки на картата и виждате в колко малки населени места отиват нашите екипи. Това се случва само в България в 60 минути. И за това и печелим все повече зрители. Защото на жълтите павета и на централните площади в големите градове се случват значими неща, факт, но реалният живот с малките радости и тегоби, разбира се, не се случва там. Не се случва където има политици и власт имащи. Случва се там, откъдето предават именно нашите репортери. Ето ги и тях, част от тях. Здравейте, колеги! О! Днес, виждате, имаме две колежки от Велико Търново. Колежки, да, има такава дума в български язик, съвсем официално, така че отказвам да наричам колежките си колеги. Та, неподражаемите ми колежки Мирела Дончева и Зорница Илиева, едната предава от Ловеч, другата от Трявна. Слави Илия се включва на живо от село Стефаново. Слави, поздравления за визията, като изваден от филм си, стар български филм. Между другото, знах за село Стефаново в Балкана, не знах, че им е в Югозападна България, но ще имаме търпение, за да разберем къде се намира точно. Калчо Петков предава от Русе на живо. Също. Започваме. Мирела Дончева днес се включва от Ловеч по повод залавянето на стрелеца, който в новогодишната нощ простреля една жена, докато тя играеше хоро. Ужасно нелепа история. От прокуратурата днес съобщиха, че заловените направил пълни самопризнания. Мирела, какво още? Здравейте, здравей, Мариана. Започвам с малко хронология. Както знаете от новините по света и у нас, инцидента се случва в първите минути на новата година, когато хората, които живеят в този блок, 327 в Ловешкия квартал Младост, се събират тук отпред, за да се поздравят за новата година, хващат се на хоро, а буквално секунди по-късно 42-годишна жена е повалена на земята. В първия момент в суматохата хората не разбират какво точно се е случило, но по-късно се оказва, че тя е простреляна. За щастие, животът на жената е вън от опасност. Тя е в добро състояние в университетската болница в Плевен. А как се стигна до разплитането на този случай, който потресе всички хора в Ловеча и не само, разбира се. А във вторник, след обедните часове, тук на това място беше проведен следствен експеримент в присъствието на прокурори и полицаи. Всички хора, които са участвали в злополучното новогодишно тържество, бяха поставени на местата си, за да добият максимална представа следователите за мястото, откъдето е произведен изстрела. Така късно тази нощ, около 1:30, стига до 46-годишен мъж, който живее в съседния блок, който се намира отсреща в момента, оператора ви показва. Той е направил пълни самопризнания, както каза и ти, Мариана. Оказва се, че е стрелял с незаконно притежавана въздушна пушка, която е преработена на малокалибърна. Мъжът е задържан за 72 часа и срещу него вече има повдигнати две работни обвинения. Едното е за хулиганство, а другото е за причиняване на телесна повреда. А това съобщиха днес от прокуратурата, като по думите на окръжния прокурор на Ловеч, стрелбата не е умишлена, а жената не е била цел на стрелеца. Оказва се, за съжаление, неволна жертва.
Мирела, благодаря ти. Наистина нелеп инцидент, наистина срам. Дори не е млад и луд човек, в преносния смисъл го казвам. Разбира се, човек на възраст би трябвало да е зрял, а той притежава незаконно оръжие и даже ги преработва и ги използва. Наистина нямам думи. Остават още думи, ще бъдат казани, разбира се, по случая. Дано да е обица на ухото на много такива кандидат, любители на адреналин. Ще има повече информация и повече подробности в Посвета и у нас в емисията в 6. Иначе днес е бабин ден, макар че на 21-ви по стар стил сякаш ми се струва по-популярно, че се отбелязва. Но по-важна е историята, която следва. След няколко неуспешни инвитро опита, едно семейство най-после ще сбъдне мечтата си да има своя дете. Нещо повече, съвсем скоро те ще станат родители на 3 момиченца. Но пандемията и рисковата бременност оставя семейството без доходи, а възможностите за лечение и наблюдение по клинична пътека вече са изчерпани. Така Виктория, бъдещата майка, попада в поле зрението на Обществения дарителски фонд за Варна и инициативата Заедно за бъдещето, които помагат. Историята на младото семейство разказва Нивелина Няголова. Многоплодните бременности са рискови и изискват непрекъснато наблюдение и грижа. Нужни са и изследвания, които здравната каса не поема. От няколко седмици Виктория е под лекарско наблюдение в болницата. За всичко това са необходими средства, които се осигуряват с помощта на фонда. Първото дете добре, видяхме го. Сега започва трудната част да се открие на къде върви Бебо. Хайде Бебо, завърти са малко. Аз за това избрах вас и... Ти ме няма избраш, защото съм красив. Знам аз. Само хубави неща съм чула за вас. Доктор Боян Георгиев се грижи за Виктория в болницата. По време на прегледа двамата се шегуват, но знаят, че всеки ден носи риск за бъдещата майка. До момента е стабилизирана, даже в, според мен, цветущо по отношение на нейното състояние здраве. Надяваме се още няколко дни да успеем да задържим бременността и другата седмица да се родят 3 бебенца. От хуманитарната инициатива Заедно за бъдещето Виктория ще получи още 3 пакета, включващи стоки от първа необходимост за бебетата. Изморена съм, нямам търпение вече да ги видя, да ги грушна. Много ги чакахме и заради това. Тъкмо се зарадвахме, че всичко ще е наред и като дойдете с пандемия пак, той пак нали безработен. И затова в смисъл не са на тези помощи, дори минимални да са, за мене са нещо и са ми доста от полза. Те получават и една допълнителна емоционална подкрепа от нашия екип, която е също според мен много важна в такъв момент. Имат възможност за специализирани прегледи, за консултации с експерти, за социална подкрепа и съвети за кърмени и отглеждане на новороденото. За нас е изключително важно нашите пациенти да бъдат обгрижвани от медицинска страна, както и от социална. И тази подкрепа е както материална, хуманитарна, така и емоционална. В началото на следващата седмица Виктория ще сбъдне мечтата си да прегърне дълго очакваните си рожби. Тогава на бял свят ще се появят Ванеса, Пламена и Крисия. И дано всичко мине перфектно. Сега Зорница Илиева се включва от Трявна. Там втора година малка група ентусиасти с големи сърца и мечти правят чудеса за малките пациенти в специализираната детска белодробна болница. Тя е единствената по рода си на Балканите. Изградена с пари и по идея на царица Йоанна през далечната 1944 година. Днес обаче се нуждае от доста ремонти, които вече се случват. Браво, Зори! Само с положителни новини ни радваш и се включваш. Няма мрънкане, няма оплакване, как не може, не става и няма пари. Ето, че нещата се случват, когато има хора, които наистина искат те да се случат. Абсолютно е така. Толкова съм вдъхновена за пореден път, Мариана, от добрата новина, която чух тук от ефира от Варна. Стискам палци на това семейство и на хората, които ги подкрепят. Дано да дойдат и други доброволци при тях и да ги подкрепят. Сега ще ви запозная с две дами.
Те за мен са уникални жени. Запознах се преди малко с тях и искам да съм им приятелка до края на живота си. Наистина ми дадоха вяра за пореден път, че добрите неща се случват, когато хората искат да ги направят. Няма друга причина да не се случват хубавите неща. А тази болница, тя наистина е уникална не само за България, но и за Балканите. Това е едно специализирано лечебно заведение за долекуване, за продължително лекуване на деца в уникалната природа на Тревненския Балкан, в сърцето на един хълм. Толкова е красиво, такъв парк има навън, че съжалявам, че нямам цял час, за да ви показвам и разказвам къде се намирам аз. Искам веднага да ви представя моите две събеседници. Те са Добротворката, така искам да е на ръка. Здравей! Здравейте! А представи се на нашите зрители. Маргарита Симеонова се казвам, от Трявна съм и съм една малка част от всички доброволци, които по някакъв начин се опитват да възвърнат духа и достоинство на тази емблематична за нашия град сграда, пък и за цялата страна. И Бонка, здравей на те! Здравейте! Сега само да уточним, че ти и работиш в тази болница и задвижваш. Ти си май в така основата, сърцето, двигателя на всичко това, което се случва. Да, така е. Кажете ни сега, как започнаха нещата, как ви дойде тази идея да възродите, да обновите, да отцветите тази болница на 70 години? Да. Значи, ние си го нарекохме да я усмихнем, тази болница, и се обединихме. Аз, Марго, Станислава Спасова и Марин, и много хора след нас. Започнахме с малка стъпка и после самите хора показаха светлата си страна, което значи съпричастност. И се случиха много хубави неща. Стаи, които са напълно реновирани, боядисани, шпаковани, обзаведени с играчки. Първата акция беше за бельо спално. Изключително много хора се отзоваха, после за играчки, после за книги, после за труд, който положиха при нас, после да направим занималнята, която беше много-много морално устаряла. Сега е разкошно място. Място, което всички деца обичат. Там има и възпитатели. И всъщност ние искаме да е хубаво място, където родителите осъзнали цената на здравето на децата си, да идват. Идват всички, да бъдат насочвани от лекарите към нас и да си тръгват от тук такива, каквито ни, бидейки всеки ден, сме щастливи. Искам да попитам теб, Марго, можем да кажем, че ти си ми от най-любимите хора, които съм срещала в България. Моята работа ме е срещала. Някак си мисия, професия, добротворец. Не по декември, не преди Коледа, а целогодишно, нали така? И колко хора сте вие? Трудно ли се събират ентусиасти? Аз искам да кажа, че за доброволчеството почивен ден и час няма. То е вътре в сърцето и със сигурност има много каузи в цялата страна, за които всеки един от нас може да помогне. Всъщност в основата сме няколко човека, но помагат хора от цялата страна. Изобщо не мога да кажа, че е трудно да се намерят хора. Помагат ни хора с логистика, с осигуряване на материали, на труд. Общо взето, така, изобщо първия път, когато споделихме информация в социалните мрежи, че искаме нещо да се случи във връзка с болницата, изобщо не очаквахме, че за няколко часа просто ще има бум в цялата страна, ще започнат да се срещат хора, които преди години са учили, са живели тук и са се лекували. И изведнъж 30 години по-късно в социалните мрежи се срещат. Аз искам само да кажа две неща. Първо, Мариана, не чувам нищо, така че надявам се, че не искаш да ни прекъснеш с някой твой въпрос и бързам да ви кажа, надявам се всичко останало да е наред, че ние се намираме в едно от уникалните помещения на тази болница. Това е бившия киносалон. Това наистина е царска работа, тази болница, искам да ви кажа. Аз се разходих из нея и помещение по помещение се реновира. Това е киносалона, който е напълно ремонтиран. Виждате го, нов, свеж, хубав е, който целта на добротворците, водени от Бонка и от всички в тази болница, е да се превърне в една модерна зала за рехабилитация на деца. Лечебна физкултура. Значи, започнато имаме шведска стена, имаме батут, който е дарение, разбира се, и очакваме хората, които искат да ни помогнат, да ни дарят постелки, топки, гири, всичко, което децата биха ползвали, и майките, разбира се. Да. Престоя тук е 14 дни и като се организират добре, за което ние помагаме, би бил запомнящ се.
Пожелавам след много кратко време, да речем до месец, да се върнем тук с едно хубаво пряко включване и да видим залата наистина оборудвана. Това ще бъде наистина един героизъм, тъй като сега знаем, че фитнес салоните са в много голяма криза и ако всеки един от тях отдели по нещо подходящо за вашите малки пациенти, това наистина ще бъде страхотно. Да кажем, че вратата на болницата е отворена и в момента имате пациенти и може да приемате още. Разбира се, имаме право да приемаме деца. Имаме деца в момента, чакаме ви, майки, заповядайте, хубаво е тук, ще ви обърнем внимание, имаме възпитатели, има природа, която ще ви зареди. Добре дошли сте. Всъщност на всички семейства, които отглеждат децата си като мен в големия град и си надишваме хубаво децата с мръсен въздух от автомобилите, това е мястото, въздуха е същия като преди 70 години. Да, така е. И ще имат полза от това. Не е нужно да детето да е с диагноза увредено или каквото. Иде всяко едно българско дете, което често боледува от бронхити, е добре. Се повлияе страхотно. Невероятно и за майките тук много, много ми хареса. Наистина много ми хареса. Мариана, това е от нас. Надявам се, че сте разбрали, че намерихме ни прекрасни хора, които продължават напред и чакат други приятели, които да се присъединят и да помогнат нещата да продължат да се случват тук. Да, така е. Благодаря ти, Зори, за тази история, за този сюжет. Както се казва, в този случай съчетаваме полезното с вдъхновяващото, защото да срещнеш такива хора, с които ние ви срещаме ежедневно в България в 60 минути, това е вдъхновяващо. А от друга страна можем да помогнем и ако наистина има хора, които могат да са полезни в случая, то нека знаят, че видяхме белодробната болница, специализираната детска белодробна болница, която е за долекуване в Трявна, едно място с история. Видяхте и кадрите, и архивни, и съвременни. И можем да бъдем от полза на децата, които имат нужда от това. А в Русе доброволци засаждат 40 липи. Фиданките са предоставени от инициативата Горичка БГ, която има за цел засаждането на 1 милион дървета в цялата страна. Кампанията започна преди 2 дни в русенското село Червена вода. Репортерът Ралица Маринова и операторът Пламен Андреев разказват. Здравейте! Намираме се в китното русенско село Червена вода. Тук ни отведе една изключително интересна инициатива, повече за която сега ще научим от Иван Белчев. Той е представител на организацията Русего, която се е ангажирала с безвъзмездното засаждане на фиданки от липа. Здравейте! Здравейте! Кажете ни повече за тази идея. Всъщност, кой предостави тези фиданки? Колко са фиданките, които ще засадите? Има ли изобщо интерес към инициативата? Ами през декември месец гората.bg, която имат за цел да направят засаждане на 1 милион дървета в цяла България, предоставиха тези липички и съответно нашия спортен клуб Русего ги получи и в момента тече една кампания, която подканва хората, които имат къщи с дворове, въобще живеят така сред природата, да намерят едно местенце за тези малки дървчета, които ще станат следващите 50-70 години огромни и хубави липи. Колко хора вече са заявили желание да засадите липа в двора им? Да, 40 бройки имаме в момента, като половината вече са резервирани, така да се каже. Тоест, в следващите дни аз ще ходя с моята кола и с цялата тази всичките фиданки и ще ги засажда на различни места. Това е чудесно. Следващите ми събеседници са Надя и Маргарита. Те са жители на село Червена вода и са изявили желание в техните дворове или пред техните домове да бъде засадена една такава фиданка. Здравейте, Надя. Защо решихте да се включите в инициативата? Здравейте! Ние сме част от Русего. Подкрепяме техните инициативи горещо. Любовта ни към природата ни дели съответно и интереса към това. Също така имаме двор, който трябва да озеленим, предстои ни да озеленим и това е една страхотна идея. Маргарита, вие защо взехте това решение? Ами, аз искам да има повече дървета, защото това са белите дробове на природата. Благодаря ви. Сега продължаваме отново с Иван, който ще ни покаже как ще засади тази фиданка. Вече е направена дупката, в която ще бъде положено самото дръвче. Ето той го слага вътре и сега ще засадим това дърво. Хубаво човек с ръце да бута почвата, защото всъщност оттам сме произлезли и
това дърво следващите години ще краси този хубав път. Благодаря ти. Неуморни сте от Русе Гол. Непрекъснато организирате различни интересни инициативи. Част от тях ние сме отразявали в предаването България в 60 минути. Какво планирате? Какво още ще направите през новата 2021? Да, изминалата година наистина беше пълна. Това беше една люлка за деца в инвалидни колички. Целият декември месец и сега също продължава кампанията Хапка надежда, която подкрепя медиците с топла храна, с сладки, с напитки. Планираме това, което правим по принцип, походи, спортни мероприятия, напълно безплатни за русенци. Това са йога на открито, бягане, танци, народни танци също. Стремим се да обединяваме хората. Това е всъщност. Русе Гол е едно обединение не само между хората, които спортуват, а и спортни клубове, които искат да направят, примерно, един безплатен открит урок веднъж в месеца. И така ние разпространяваме тази добра идея. Благодаря ви и желая успех на всички ваши инициативи и повече последователи и съмишленици. А ние си тръгваме от село Червена вода с усмивка и удовлетворени, защото не забравяйте, че едно от трите неща, които трябва да свършите през живота си, е именно да засадите дърво. Другите две са да построите къща и да отгледате дете. И първото в интерес на истината е най-лесното, така че започнете оттам. И сега отново към проявата на чисто човешки ценни качества, състрадание и емпатия. Вече 25 години, представете си го, това е четвърт век, без прекъсване трапезарията към храм Иван Рилски в Търговище храни социално слаби и болни хора. Всеки делничен ден, 25 години, кухнята готви по две топли ястия и ги разнася по домовете на 70 души, които така получават и грижа, милосърдие и топлота, освен храна. Да ги видим. И тази година, макар и трудна, трапезарията се погрижи нуждаещите се да не останат гладни, най-вече около коледните и новогодишни празници. В страната има и други трапезарии, но повечето от тях са финансирани от общините. В Търговище обаче това изцяло е от страна на църквата, която реално помага на хората без разлика в религията им. Началото на трапезарията слага през 1996 година ставрофорен иконом Славчо Проданов. Това бе идея на църковния настоятел към храма Пламен Ангелов. И да не забравяме, че една от основните задачи на църквата е нейната социална дейност. Мизерията е едно от големите човешки страдания. Тези страдания изискват грижи, жертви, велика човещина. В тези тежки времена на ниски социални и пенсии по болест, ние допълваме с трапезарията недоимъка на тези нещастни, болни хора. Бай Георги е на 79 години. От самото начало на съществуването на трапезарията получава топла храна. Отскоро към трапезарията са зачислени както дъщеря му, така и внукът. Нямат претенции към храната. Доволни сме, добре. А ако и нямаше храната, то и не нямаме много пари, пенсията е малка. Е, друго е, да. И от нас малко. Те пак трябва да ги има кухнята. Маргарита всеки ден разнася храна по домовете на нуждаещите се и се среща очи в очи с тях. Знае за техните проблеми, знае как живеят и как с нетърпение чакат пристигането на колата с храната. Не е необходимо само по празниците да се сещаме за тия хора. Значи ние, когато минаваме след това, те благославят ни, нали, говорят искрено са, смисъл такъв, искрено са доволни от това, което се случва с тях, защото повечето са изпаднали в такова положение, в което не могат да си позволят топъл обяд. Дори там, където бяхте спряли при бай Георги, говорихме с неговата дъщеря. Тя казва, добре, че сте вие, че той може, нали, да получи топъл обяд, да си вземе лекарствата след това, нали, да се нахрани. Според отец Славчо Проданов, трапезарията ще съществува до тогава, докато има нещастни хора, забравени от своите близки, болни и живеещи в бедност и мизерия. И разбира се, докато има хора с добри сърца, помагащи с парични средства.
и на моя вик за помощ на бедните и немощните се отзоваха първо тия, които не даваха по задължение или да им се чува името. Просто любовта Христова пееше в сърцата им и допълваше недоимъка на своите братя. Те не искат да бъдат споменавани, но сега, на 25 годишната от освещаването на трапезарията, аз ще спомена техните имена. Това са Григор и Иван Иванови, основатели и дарители, и Пламен Ангелов. В продължение на четвърт век те изпълняваха своя православен дълг с любов и добротворство. Могат да се изредят още много имена на хора, които са допринесли за съществуването на трапезарията, но е достатъчно в такива случаи да се цитира мисълта на Гьоте, че само делото показва силата на любовта. Добре, че ги има, да са живи и здрави тези хора, които се грижат и помагат на гладните и на самотните. България в 60 минути продължава. Ето какво още ще видите. Кукерите в Пернишко ще обикалят за сурва тази година. В Радомирско още чакат разрешение. По ваш сигнал, след ремонта на опасното кръстовище до село Долище, да видим колко зле е пътя. Как изглежда единствената ферма за скариди на Балканите, която е край Свищов? Фестивал на маскарадните игри в Перник тази година няма да има, но кукерските групи по селата ще имат правото да отбележат празника Сурва. Съседната община Радомир все още чака да получат такова разрешение. В село Стефаново, което се намира в района на Радомир, подготовката за празника си тече. Слави Илиев сега с подробностите, който се е спретнал като участник в ритуала. Слави, здравей! Къде се намираш? Здравей, Мариана. Ние сме в дома на групата от село Стефаново. Групата се казва Глагорец. И в тази връзка искам да ти задам един въпрос. Дали знаеш какво означава думата Глагорец? Глагорец? Не. Не зная. Което е прави още по-интересен въпрос. Давам ти 5 минутки, докато приключи нашия разговор с домакините. Всъщност посрещна ни баба Лиляна, която е на 91 години и ни посрещна с подарък, ето тези търлъци, защото днес е бабин ден. Това са част от маските, които приготвя групата от село Стефаново, а виновник за тези маски и за част от костюмите е Марио Велинов. Здравей, Марио! Здравейте! Чанове, маски, върви подготовката за сурва, въпреки че все още нямате официално разрешение за да проведете празник. Разбира се, при нас това си е традиция. От край време си вървиме по селото. Идеята е с чановете и с страшните маски да изгониме доброто, да има здраве, да има берекет, да има плодородие при домакините, в които влизаме. Всеки един член от групата се опитва кой с каквото може да помогне. Една част от мастите са изработени от мене, друга част от мастите са изработени от други членове на групата. Така че при нас идеята е всека година да доставяме удоволствие и радост на хората от самия празник. И най-важното е, ако можем да го предадем на бъдещите поколения, да запазиме тая традиция, която е от край време. А какво включва самия празник? Това е 13 срещу 14 януари, Сурва. Сега международния фестивал в Перник няма да го има, но ако ви разрешат в селото, какво ще направите? В селото идеята е за момента има само дефиле, което значи минаваме по главната улица без да влизаме по къщите на хората, което за нас все пак е някакъв напредък. Няма да палите огньове? За момента не. Не е разрешено. И според мен все пак е някаква стъпка напред, защото хората, гаранция давам, ще излезат, ще ни видят, ще ни се радват. Ще изгоните злите духове. Разбира се, това е най-важното. С тези чанове, с тези, да. С тези носи, които сами изработвате, с тези маски. Разбира се. Какво представлява ето този колан? Знам, че обикновено го слагаш по това време. Ими, той колан е... Слагаме звънците. Обикновено групата е разделена на сватба и звънчари. Сватбата минава по къщите на хората.
Имаме поп, който благославя за здраве, за берекет. След това влизаме ние звънчарите. Това е доста тежко. Да. Като килограми. Принципно хлопките са повечия вариант. Звънците са много по-тежък вариант. Има членове на групата, които носят по 20, което значи комплекта тежи около 30-40 кг, може би и повече. Аз искам да се обърна към Леля Сиика, за да ни върне малко във времето назад и да ни разкаже интересни неща за онова, което било преди. Първо обаче за носията няколко думи. Ами тази носия е официална, типична е за нашия край. Това е официална сая, казмирена кюстендилска сая, с тия, това се казва кошуля по-нашенски, кърпетата, ние казваме кърпе, ама параленти го казват некъде, нагръдник, опрегач, престилката, която носиме, опинци имаме, чорапи шарени и това ни е официалната носия. Какво си спомняш от това време? О, с такъв трепет и с такова вълнение съм чакала този празник. Още от дете. Била съм толкова малка и като кажаха, идват сурувакариете. Значи нощно време тръгваха, тогава не се палеха огньове. Нощно време става, тръгва групата от 30-40 човека, мъже, ама само мъже, ергени, женени и тръгват. И като чуеме, че дойдат и тропат с звонците, клопотарете. Това са чановете, сега казваме на купешки чанове, ама при нас беше звонци, клопотарие. И в групата, като дойдаха нощно време, колко пъти ми се е случвало, дойдат, отварят нашите вратата, влизат вътре, ние спиме на леглото, радваме се. А пък когато се случи да дойдат през дена, как сме се радвали? В групата има невеста, има младоженя, кум, кумица, етърви, зълви и зета носи байрака или знамето. Е, той да носи байрако. Значи това е много нещо. Има поп, има мечка, има мечкар. И тая група цялата идва в... И циганите. Дойдат, като дойдат, нашите изнасят вино. Важното е, че очаквате всичко това с нетърпение. С нетърпение, с трепет, с радост, с вълнение. И аз съм сигурен, че и тази година ще очаквате с нетърпение, за да ви разрешат на 13 срещу 14 да изгоните злите духове. При спазването, разбира се, на всички противоепидемични мерки. Знаете, вече в селата около Перник разрешиха това. Днес чухме и за Брезник. Хората от радомирските села се надяват това да се случи и тука. Последно към Мариана Глагорец. Ама и ти се замисляш, Слави, като гледам. И ти се замисляш и се обръщаш отзад. Не, аз знам какво е. Ето това нещо е Глагорец. Чакай, нали ми остава? Ех, значи всичко развали, Слави. Какво да очаквам от тебе? Значи, екипа ни е страхотен. Чакам те. Ето, екипа ни е страхотен. Веднага провериха за мен и мога да кажа. Глагорец има две значения. Едното значение е това петле, което аз го знам като петле, което стои в гърлото. А другото значение е езика на звънеца, на звонеца, както каза дамата, или на чана. Нали така? Ех, отне ми на секундата, Слава. Точно така. Точно така. Добре, Слави, много ти благодаря. Шегата на страна, този разказ на тази жена, така носталгично ни настрой, когато щастието на хората е било съвсем простичко и толкова красиво. А сега сякаш щастието ни зависи от количеството и от цената на това, което ще получим. Струва си да си помислим по този въпрос. Благодаря ти още веднъж, Слави. И сега отново към темата пътна инфраструктура, което бяхме малко позабравили покрай празничния ентусиазъм. Забавяме ние, но не забравяме. Преди време, след наш репортаж по зрителски сигнал, беше реорганизирано движението в едно от най-опасните кръстовища във Варненска област. Не знае дали си спомняте, показахме ви го край Аксаковското село Долище. Но пътят, който води към селото от това кръстовище, е в отчаяващо лошо състояние. Явор Георгиев подаде сигнал до нашето предаване, а Силвия Русованова направи репортаж. Здравейте, само преди около 2 месеца ви показахме ето това място –
на което ставаха много тежки катастрофи с загинали и ранени. Това е мястото близо до село Долище, което е на около 18 км от Варна. Проблемът беше решен с това кръстовище, което е с кръгово движение. Все още явно не е довършено, тъй като временните знаци са все още тук. Но получихме зрителски сигнал, че пътят от тук до селото е лош и неподдържан. Човекът, който първи реагира след предаването, е Явор Георгиев, който има имот в село Долище. Му се налага често да минава по този път. Здравейте, какви са вашите притеснения? Потърсих ви да направите един репортаж като продължение на репортаж за новоизграденото кръстовище с кръгово движение. Да запознаем хората с, може би, най-големия проблем на жителите и гостите на село Долище, а именно състоянието на единствения път, който свързва селото с град Варна. Път от години забравен от отговорните институции, въпреки че в Закон за движение по пътищата е записано, че лицата, стопанисващи пътищата, трябва да ги поддържат в изправно състояние с необходимата маркировка и сигнализация и така да организират движението по тях, че движението да бъде сигурно и безопасно. В това състояние на пътя движението не е нито бързо, нито безопасно. Колко километра е? Цялата отсечка от кръговото до селото е около 7-8 км. И цялата целият път е осен с дупки? Да. Асфалтовото покритие по цялата дължина на пътя е компрометирано. Нарушена е целостта му. Има дълги участъци с големи слягания, множество кръпки, множество напуквания. И на места, на много места асфалтовото покритие липсва. Като някой... И нека тогава да видим. Нека да се качим в колата и да видим как изглежда пътя. Добре. Подавали ли сте сигнал в някои от институциите? Лятото подавах сигнал на 112, община Варна и община Аксаково. Може да се каже, че сравнително бързо реагираха. След около 2 месеца асфалтираха голяма част от дупките, но сами виждате колко много кръпки има правени през годините. Пълнят дупките един път в годината, след 2 месеца от дъждовете се отварят нови и все повече дупки. Участъкът, по който в момента се движим, е към община Варна, по-надолу, когато вече пътя навлиза в гората, и към община Аксаково. Селото е привлекателно, все повече расте и се развива, пътя се натоварва. Много често се използва от строителни машини и камиони, с които наистина е трудно разминаването. Тук в гората ще видим, има доста стеснени участъци от растителността, която ни е почистена в пътния банкет. Има множество храсти и дървета, които са навлезли върху пътната лента. На мен лично ми се е случило да връщам 200-300 метра назад, за да се размина с бетон помпа. Района се характеризира с много гъсти мъгли. Виждаме, в момента има мъгла. В условията на такива мъгли, да, в условията на тия мъгли е много опасно разминаването в тия стеснени участъци. Отделно заради дупките и неравностите, много от водачите навлизат в лентата за насрещно движение, което в условията на мъгли също е предпоставка за происшествие. Помните ли кога последно е правен качествен ремонт на пътя? Преди много години. Преди много години. Да. Доста пътчета се асфалтираха в община Аксаково, но този така и не му идва реда. Лошото е, че това е единственият път, който свързва селото с град Варна. Друг алтернативен маршрут няма. И така, ние няма да спрем до тук. Видяхме пътят в какво състояние. Ще потърсим и общинските експерти, за да разберем защо този път не е асфалтиран. Силвия, давай, вярваме в теб. Сега отиваме на строителната площадка на стадион Христо Ботев в Пловдив. Тук случаят изобщо не е за подценяване, защото обектът ще отговаря на всички световни стандарти и изисквания. Дано. Строежът беше спрян заради липса на пари, повече от колегата Ники Решинов. След 6 години и половина най-после многобройната фенска маса на най-стария футболен клуб в страната. Ботев Пловдив се отдъхна, защото строителството на стадион Христо Ботев бе възобновено. Както виждате зад мен, кипи усилен труд. Кога ще бъде готов стадиона, какви са надеждите и очакванията, ще ни каже сега господин Борис Гиздаков, който е член на управителния съвет на професионален футболен клуб Ботев. Здравейте! Здравейте! Намеренията на строителя са
в рамките на тази година да бъде завършен първият етап от строителството, за който има осигурено финансиране. Първият етап дава възможност Ботев Пловдив да се завърне на този стадион за мачовете в ФБТ Лига. Впоследствие при осигурено второто финансиране за втория етап, вероятно следващата година, стадионът ще бъде напълно завършен, така както е одобрения проект и за което има издадено разрешение за строеж. Тогава стадиона ще съответства на категория 4 по класификацията на УЕФА, т.е. може да се играят мачове, да приема срещи за полуфинал в европейските турнири. Да го кажем на нашите зрители, в момента в Пловдив на това емблематично място, което за много фенове е наречено и колежа, се строи най-модерният стадион в България. Нали така? Това е така. За този момент в България няма стадион с такава висока категория и на друго място не се строи сега такъв стадион. Той е наречен колежа, защото на тази територия на времето е бил разположен френския колеж Свети Августин и неговите колежани преди 109 години, заедно с учениците от мъжката гимназия, са учредили футболен клуб Ботев. Интересно е, че цветовете на клуба, които са запазени и досега, съответстват на цветовете на униформите на момчетата. Мъжката гимназия са били с черни, а френския колеж с жълти. Така са били приети клубните цветове. Затова и сега феновите го наричат колежа, защото има исторически момент. Трябва да кажем, че нашия събеседник, освен член на управителния съвет на сдружението, е и строителен инженер. Кажете ни сега в детайли какво се изгражда тук. Виждаме наистина мащабни трибуни за многобройните фенове на отбора. Този строеж се изгражда на територията на 42 декара. Броя на зрителите е 18 700 човека, което за мащабите на клуб като Ботев, за града, а и за сегашното състояние на спорта и на футбола е напълно достатъчно. Има и търговска част от близо 6 декара. Има ли някаква нотка на съмнение, притеснение? Знаем какво се случи, това строителство бе замразено за повече от 6 години, че строежа може и да не бъде завършен, може и да не се осигурят всичките нужни над 45 милиона лева. Стадионът е общинска собственост. Възложител на строежа община Пловдив. Осигурените средства са помощ от държавата. Те са ориентировачно около половината от необходимите средства. За тази половина няма никакви съмнения. Очакването е, че ще се осигури и втората половина, защото този стадион е потребен не само за футболен клуб Ботев, който в момента тренира и играе официалните си срещи на базата в Коматево. Този стадион е необходим и за Пловдив, но този стадион е необходим и за страната, тъй като, както казахме в началото, на момента няма аналог. А с високата си категория той може да приема срещи и на националния отбор, тъй като локацията на Пловдив в централната част на страната е изключително удобна, така че този стадион ще бъде максимално полезен и за българския футбол като цяло. И в тази връзка средствата, които се инвестират тук, ще дадат голяма полза с ефект, който се мултиплицира. Тук не става въпрос само за футболен клуб Ботев. Както чувате, едно мащабно строителство и в прекия, и в преносния смисъл продължава. И дано да има условия и пари да бъде завършен. България в 60 минути продължава след малко. Много прозаично. На пръв поглед продължаваме сега с сметките за отопление през зимата, които са голямо бреме за много хора. Кой електрически уред е най-икономичен за отопление през зимата според вас? Калчо Петков отиде специално в една от лабораториите на Русенския университет. В лаборатория е той, за да разбере това. Калчо, дай малко стих, че много проза ми изглежда. Имам нужда от вдъхновение. Мариана, здравей, ще се опитам да кажа една смешка,
Ако не ми се получи много, те моля ти, операторите, усмихнете се просто да направите някакъв фон, за да изляза по-лесно от тази неловка ситуация. И така, попитали радио Ереван, знаете ли, че в Ирак измъчват затворниците с ток? Казали да. А в България знаете ли как е? В България всички хора ги измъчват с ток, вода и парно. Получи ли ми се? Получи ти, Закалчо. Много, много горчи хубаво. Благодаря ти. Да, благодаря ти за този фон. Така, както казах, ние, разбира се, сме в научна лаборатория. Ние не правим нещата така случайно да ходим да питам, вие знаете ли това колко много гори. Ето тук сме в момента с главен асистент Пенчо Златев. Здравейте, господин Златев. Здравейте. Вие сте направили едно научно изследване за това с какво е най-икономично и най-добре да се отопляваме. Да. Ами, представителното изследване за град Русе, за едно типично жилище, което е 80 квадратни метра. Сравнили сме, ако имате добра и ако имате лоша изолация. И както се вижда от нашите калкулации, най-изгодно излиза с един добър инверторен климатик. На второ място е един обикновен климатик, следван от природен газ, централизираното поснабдяване, пелети. И на последно място са обикновените маслени, електрически радиатори и духалки. Тоест, тук виждаме, че при 80 квадрата, примерно... Чакайте, боже, колко съм смотан, където имам пред екрана. 349 лева и 2 стотинки излиза с хубав инвенторен климатик. На година. Благодаря ви. Благодаря ви, доцент Михайлов. Ето с показалка да показва. Ето, най-добрия вариант е 350 лева на година, докато най-лошия вариант, който може да се случи за същото нещо, е 1200 лева на година, което е приблизително 3 пъти и половина по-големи разходи. А с лоша изолация? С лоша изолация нещата стоят малко по-различно. Разликата е около 50% в полза на добрата изолация. С същия климатик разходите скачат до 503 лева на година, докато с най-лошия вариант с маслени радиатори, конвектори или духалки цените стават почти 1700 лева на година. Добре, дайте ни един съвет. Чувал съм с климатик, когато човек се отоплява, излизаме през деня, няма никой в жилището. Казват, че климатикът не е хубаво да се спира, така ли? Да, не е добре да се спира климатика, по-добре и за самия климатик, и за комфорта в жилището, и това ще се отрази върху крайните сметки. По-благоприятно, отколкото ако го изключваме за дълги периоди от време и го пускаме наново. Така, благодаря ви и ние се отдаваме на науката с доцент Михайлов. Здравейте, доцент Михайлов, откъде намина, за да дойда при вас, оператор се върти. Ето тук сме сложили маслен радиатор, конвектор и духалка. Дайте да замерим, също имаме и климатик, за да видим какви мощности, какви разходи биха ни дали всички тези уреди. В момента консумацията от климатика е 2,3 кВт. При тази външна температура приблизително около 5 кВт е топлинната мощност, която вкарва в помещението. Тоест, той е обикновен, конвенционален климатик, не е инверторен и коефициента му на преобразуване или на полезно действие, по-грубо казано, е приблизително около 2. Следващото нещо, което замерваме... Момент. Сега, само да кажем, ето, примерно този маслен радиатор, вие ми обърнахте внимание, че той е с вентилатор. А този вентилатор, мощността му колко е? Специално при този тип е около 400 Вт, т.е. около 1/5 от общата мощност на радиатора. Кажи, речи колкото един климатик гори. Точно като един климатик. Какво консумира той? Само да погледнем. Консумацията в момента е 2,4 кВт, като 400 Вт е само вентилатора. Конвектора. Конвектора. Момент. Изключваме радиатора и слагаме конвектора да видим колко гори. Така, в момента конвектора консумира 1,4 кВт. И цялата енергия, която консумира, се преобразува в топлина, тъй като няма вентилатор, движението на въздуха е естествено. Сега, да кажем само, ето това е конвектор, който е с електронен датчик и програматор. Има и с механичен. С кой е по-изгодно и каква разлика дават горе-долу помежду си електронния и механичен, за да знаят зрителите, когато отидат, какъв конвектор да търсят? Задължително трябва да бъде с електронен регулатор, тъй като толеранса му, хистерезиса, е от включено-изключено състояние от порядъка на 1-2 десети от градуса. Докато при механичните, при някои системи достига до
5-6-7 градуса. Доста голямо отклонение. Доста голямо отклонение. Примерно, ако е нагласено на 22 градуса и толеранса е 5 градуса, значи той на 22 градуса ще изключи и ще включи чак като температурата стигне 17 градуса. И за 10 секунди да ми кажете прословутата духалка мечта, както се казва за всеки човек, който е на квартира, мисля, че тя ще даде най-голяма консумация. Изключваме това. Изключението тук от това копчен си готово. Така, консумацията на духалката е 1820 вата. Което е страшно много, както е много малко и времето ни. Това беше от Русе, Мариана. Благодаря ти, Калчо, да те питам, обичаш ли скариди? Много. Ох, искам да ми подготвиш една рецепта в някои от следващите предавания и да я изпълниш. И сега ще ти кажа откъде можеш да черпиш, понеже обичаш да черпиш от източника, откъде можеш да черпиш скариди. Знаете ли къде е единствената на Балканите ферма за скариди? Не е в Каварна или в Царево, в една свищовско село, българско Сливово. В нея не само огояват, но и сами развъждат кралски скариди, което пък прави тази ферма единствена порода си цяла Европа. Твърдят стопаните и разбира се. За това невероятно начинание ще ни разкаже Роман Сушков. Здравейте! Ако някой ми беше казал, че насред Дунавската равнина на 12-13 км от Свищов ще се развъжда и отглежда ето това, щях да се изсмея. То обаче е абсолютна реалност. Как се е случило? Сега ще разговаряме с управителя на фермата за скариди. Господин Георги Нумов, здравейте! Как изобщо ви хрумна такава невероятна авантюра? Здравейте! Всъщност, не точно авантюра, ние сме малко търсачи на силни усещания. И как да кажа, в един разговор с моя приятел и на практика партньор в това начинание, седяхме на една бира и се чудихме точно с какво да замезим. И на практика получи се така, че всъщност решихме, минахме през раци, други животни и решихме скариди. И първият момент, как да кажа, защо да си купуваме скариди, като може да си ги направим? Това е в рамките на шегата. Какво обаче трябваше да се случи, за да съществува това предприятие? Ами всъщност пътя беше много дълъг. Ние започнахме първоначално с проучване на пазар, с проучване на възможности за някаква технология. Като цяло в световен мащаб скаридата се отглежда в страни, които имат пряк достъп до морска вода или до океана, разбира се. И полека-полека започнахме да самообучаваме, защото намирането на правилните консултанти е един много сложен и дълъг процес, който така или иначе в един момент прекратихме търсенето на консултанти. Всеки един консултант е води до някъде. На практика толкова сте се развили, че до всичко сте достигнали сами. Имате вече ноу-хау. Нека обаче да разкажем как се раждат и как се отглеждат тези животинки. Животните достигат до възраст, която е за възпроизводство в рамките на около 6-7 месеца. След огояване, нали, биха могли да се използват дори някои от тези, които са от фермата. Какво значи огояване? Огояване означава, пуска се малката животинка, която е с размер около 1,5 см, излязва от люпилнята и започва поетапно хранене и преместване в по-големи обеми вода, в която тя расте. С какво се хранят? В началния стадий от самото излюпване на яйцето се ражда едно животинче, което се казва наопли. То е прилича малко на паячи и с размер около 250 микрона. То прояжда морски планктон. Как им правите морска океанска вода, как им правите планктон? Суровата вода ние разполагаме със собствен кладенец, с водоизточник за собствени цели, от който се взема вода, която се третира и се пречиства от варовик, от льос, нали, мергел, глина и разни други подобни елементи, които са вредни за животните. Получава се пречистена вода, която изкуствено се създава след това с соленост 35 промила, като океанската вода. В момента проектирам една люпилня, която е в Украина. Тя е за 100 тона продукция на година ферма, която ще произвежда приблизително 5 милиона ларви на месец. В Нидерландия, където сте ходили да търсите опит, са ви казали, че е невъзможно вие да развъждате тук скаридите. Така ли е? Да, точно така е. Консултантите, с които работихме на времето, на лична среща в техния офис, коментирахме точно този процес.
при което аз получих отговор, че това е невъзможно. Добре, питам аз, защо е невъзможно? Отговора беше, защото е невъзможно. Е, такива неща аз много ги обичам и реших да докажа, че всъщност е възможно. Не само е възможно, но вече излиза продукцията. 50-60 кг на ден е производството, което е напълно достатъчно за тази ферма. Последната най-голяма амбиция на хората тук е те да се сертифицират като първата в Европа ферма за скариди с биопроизводство. Т.е. с един затворен цикъл най-близо до естествения от океана. От раждането на малките до готовността да бъдат предлагани на пазара. Пожелавам от сърце и това да се сбъдне. И аз се присъединявам към това пожелание за успех, защото инициативните хора заслужават това. Иначе много обичам скариди, но децата са ми приготвили нещо друго за вечеря. Аз пак съм доволна. Приятна вечеря и на вас!